There's not a single day that passes without you on my mind. Not even 1 minute can end up before you come around. I yearn for the days when I see your face here before me. I long for the times you held me. Зелено творение се казва, това с болгови растения се прави. Това е билка, многогодишна е пред нас. Посажеш веднъж, тя зимата надземната част умира. Да, изключително медоносен. Видите, че видите направо по дясна ни. Много спално. It's not it.